Тоест, как да преценим кога е момента, в който в който това нещо ще се превърне в наркотик? Като дефиниция, да правим нужното в необходимия момент. Кое е изцяло ново за теб? От банан, портокал, шоколад, действие, ходене, задължително отивам да го пробвам. Тоест първо правя, после започвам да мисля какво точно съм направил. Дори в Библията това е отразено, това исках да подчертая. Този, който търси и не се спре в своето търсене, винаги намира, винаги. Няма може би, няма евентуално. Винаги намира онова, което търси. Колко често всички от нас правим това, което трябва, тогава, когато е най-необходимо. Преди да продължим с това какво означава наистина изобилието, искам да ви приветствам в новият епизод на Заедно за едно, да ви поканя да пишете коментари смело, да питате въпроси, да ви благодаря за това, че се връщате отново и гледате видеята. За нас това означава наистина много, защото по този начин помагате на всички. Преди да започнем, абонирайте се за канала, ако не сте го направили, за да не пропускате видеята всяка седмица с камбанката, която е отдолу под нас, защото YouTube често не изпраща нотификации. Също така искам да ви кажа, че всички книги от поредицата за когиталност, енциклопедия когиталност и проявлението, черната, бялата книга са налични. Долу в описанието има линкове за тези от вас, които искат да се задълбочат по-надълбоко с информацията. Може да си ги поръчате. Естествено, когато си поръчате повече книги, има по-голяма отстъпка. Цялата информация ще намерите долу в описанието. Казвам добре дошъл на Иво и искам да си продължим разговора за това какво е изобилието, защото смея да кажа, че това е може би едно от най-важните неща. А често го подценяваме или изобщо не знаем за какво става въпрос. Здравей! Изобилието е пак състояние. Всичко е значи състояние. И наш избор. Изобилието отново е състояние, което наистина ни дава възможността да направим нужното в необходимия момент. И тук отварям една малка скоба, за да разберем, че избора на състояние изобилие е свързано с действие. Как да знаем кое е нужното, което трябва да направим в дадения момент? Точно поради този хубав въпрос, който ми задаваш, е редно да опишем какви са практическите действия, за да стигнем до изобилието. Тоест един вид като упражнение, което да подкрепи нашите думи. Добре. Да направиш нужното в необходимия момент е да приемеш най-напред дадена идея за свое собствено съдържание и избор. Да приемеш дадена идея без значение чия е идеята. Тоест някой ни предлага нещо, като ей, направи това или защо не пробваш да снимаш по-дълги видеа. До сега не си снимал. И ти трябва да кажеш, че сякаш трябва да приемеш, че това е дошло от самия теб. Това от самия теб, точно така. Добре. И след като имаме като точка първа идея, какво е редно да направим? Имаме дадена идея. Тя ще се осъществи ли от само себе си? Ще се реализира ли в околната среда? Само като идея не. Ако си остане само като идея, си е само възможно. И сега тук имаме две полярности на съществуващата идея. Едната полярност е да я направим. Добре. А другата полярност коя е? Не, да не я направим. Или... Да,
да не я направим. Тоест полярност няма. Ами ние все, така или иначе, ще правим нещо. В единия случай ще правим идеята, в другия случай ще правим всички усилия да докажем, че тази идея няма да стане. Добре, да кажем, че правим идеята. Ако приемем, че правим идеята, стигаме до точка 2. Как да направя идея, ако не я правя? Тоест, как да реализирам самата идея, ако не я пробвам, не тръгна към това с действие, нали? Именно, и тогава стигаме до така нареченото правене. Или действие. Действие, което също може да е в два аспекта. Аспект да докажа, че идеята работи, т.е. да реализирам самата идея, и аспект да докажа, че идеята, преминала през моето правене, ще осъществява всичко друго, но не и да работи. Тоест, не работи. Това отново е избор на състояние. Къде е пробването в цялото нещо? Ами ние така или иначе пробваме. Точно както химикала. Тоест, още от самата идея ние вече пробваме. Самата идея съществува в виртуалното пространство. Добре. Когато решим да правим крачки към тази идея, има два аспекта. Ей, сега ще докажа, че тая идея не работи. Или, тази идея е моя, или я правя, или майната ми. Добре, ако си кажа, не искам да го правя това, аз така го чувствам. Ако не Чувствам, искате да го правите, имате ли идея? Сок от грейпфрут. Ако не искаш да го правиш, имаш ли идея? Тоест ти елиминираш и точка 2, и точка 1, ами тогава нужно ли е изобщо да започваш? Тоест, тук е много важно да се разбере това според мен, че самата идея, щом идва от страни от околната среда, според мен трябва задължително да кажеш да и да го направиш. Причина. Да кажеш да. Причина да кажеш да е, че ти се изпращаш като табелка от самия себе си. Браво! И ако не си я изпратил и тя не е дошла при теб, ако не е за теб, няма да я видиш. Правилно. И в същия И този... щом се е появила пред теб, следователно околната среда, чрез тази идея, иска да ти помогне да се развиеш. да си реализираш изборите, които си направил. Тогава можем ли да... Аз това си имам като един личен принцип, който искам да го споделя. Научил съм го, да кажем, преди година и половина. И това е като нещо, което може да се прави всеки ден и би го препоръчал на всички хора, което е много лесно приложимо. Когато дойде нова идея или предложение от всеки, в случая различен от вас, ако не сте го правили и няма значение от това да опиташ нов вкус шоколад или да потеглиш по голяма пътека, която може би ще промени живота ти, ако не си го правил, казваш да. Ако си го правил достатъчно пъти и вече имаш изградена опитност, можеш да прецениш в дадения момент дали да го правиш или не, но ако е изцяло ново за теб, от банан, портокал, шоколад, действие, ходене, задължително отивам да го пробвам. Тоест първо правя, после започвам да мисля какво точно съм направил. И защо съм го направил? Първо правя, после мисля. Обикновенно ние правим обратното. Първо мислим дали тази идея е релевантна за нас, дали няма да и се ядосваме, че ни е дадена от друго място. След това преценяме, ще споменем какво е и преценката, дали тази идея е добра за нас и чак тогава, може би, евентуално, бихме могли да го направим.
Ако ни мързи. Да. Но в повечето случаи се спираме на може би. Ако решим да я правим, но все още седи подсъзнателното съмнение. Абе, тая идея не е моя. Ще отидем и ще доказваме как идеята не работи, тъй като тя не е наша. Тя не е наша същност, не е наше съдържание. Добре, ние няма ли да отделим това цялото време, да доказваме, че идеята не работи така или иначе, по-добре да го отделим в това да проработи? Това е Има ли вариант, в който да не отделим това цялото време, без значение дали ще отделим тя да не работи или да работи? Трети вариант няма в случая. Няма. Що не тръгнем направо да правим идеята? В това е парадокса. Дубито ерго, когито ерго сум. Съмнявам се, следователно мисля, следователно съм. Тоест ние пренебрегваме едната полярност и започваме да се фокусираме върху другата, която самите ние избираме. И после се чудим защо тази идея не се реализира. Го напробвах колко пъти вече. И се не става, значи тая идея не работи. Ама пък друга идея, не знам. Може би не е времето. Сигурно не ми е дошъл момента. Не съм дорасъл до това и така нататък. Всичко това какво са всъщност? Условия на щастието, за да се преживеем като жертви. Тоест това е безотговорно. Тотално безотговорност. И то е безотговорно към всички. И към твоето собствено съществуване. Защото за да съществуваш е необходимо винаги да приемаш и двете полярности. И те да имат една обща посока, за да бъдат завихрени като общо ДНК, което да води до твоето съществуване. Тоест ние нарушаваме дори законите за съществуване. И поради тая причина какво се получава? Започваме да не приемаме още идеите, като казваме, че те не са за нас, като ги отричаме и стигаме до така нареченото отрицание на цялата околна среда. Ама тая околна среда ние сме я създали, ние сме я реализирали, ние сме я сътворили, за да ни помага при нашите избори. И средата започва да прави реализация на избора ни отказ от съществуване. Каква е материалната реализация на отказа от съществуване? Тоест, ние се разболяваме. Катастрофи, рак. Болести, ние продължаваме чрез болестта, нали, не се рестартираме веднага, ние пак получаваме шанс да се усетим, дори и да се разболеем. Дори и още по-зле да ни стане. Болестта е прекрасно състояние, което ни показва, че сме тръгнали по грешна посока. И какво е необходимо да направим, да сменим посоката? Ако до сега сме се затваряли в себе си, да се отворим навън. Сменяме посоката. И тук е интересният момент за самата посока. Ако това е аз съм, ограничението, което съм избрал, той има само две посоки. Посока навътре и посока навън. Интересният момент, че ние шикалкавим в това, като казваме тази посока навътре ще я направя наобратно. Какво означава шикалкавим в този случай? Ето, тази посока навътре ще я приложа наобратно. Направих обратното и пак не ми се получи. Всъщност аз сменил ли съм посоката? Аз съм сменил ъгъла. В случая, който той когато е затворен. Ако я направя така, сменям ли посоката? Не. И всъщност така трупам още повече. Какво? Доказателства за това, че аз съм избрал тая посока навътре и себе си за жертва. Защото щом посоката ми е навътре към себе си, интересува ли ме околната среда? Не, казваме и майната е да си гледа работата. Тогава можем ли да осъществим посока навън? Не, и като не можем да осъществим посока навън. Ние сме изолирани спрямо околната среда
и кой каквото и да ни каже, ще го приемаме като агресия, като обида, като недодялана идея, която точно за нас няма да работи и дори ще бъдем толкова възхитени от това, че посоката ни е навътре, че ще обявим себе си за уникални и индивидуални, че при нас нищо не работи. Измежду толкова много същности във Вселената, ние сме единствените, при които това не работи. И това ще ни прави горди. И който и каквато идея да ни даде, на нас никога няма да ни стига. Винаги ще мислим, че ние самите можем да измислим по-добра идея от тази, която ни е дадена и за това не приемаме всичко това, което ни се дава. Но същевременно не можем да измислим и една капчица. Точно така. И тогава ще стигнем ли до изобилието, което беше като дефиниция да правим нужното в необходимия момент? Как да направим нужното за околната среда в необходимия за околната среда момент, след като околната среда никога не ни е интересувала? И ще имаме ли изобилие? Ако обаче тръгнем по другата пътека, така или иначе, щом околната среда ни дава някаква идея, ние сме насочени към околната среда и приемаме тази идея. Започваме да я правим. Защото това е нашата идея, макар и непозната. Добре. Започваме да я правим, за да проработи. Добре, правиме докато проработи. След това какво се случва? Може ли да не проработи? Само единствено, ако се откажем. Правилно. Всъщност ние на практика, ако станем позитивни инати или инати в името на това просто да се получи. Как се нарича това състояние? Амбиция. Да, всъщност инат. Този е голям инат в отношение на това да... Когато е насочено навътре. Да. И много амбициозен, когато върши същата работа с отдаденост към всичко, което е. Свършваме тая работа и докъде? Дори в Библията това е отразено. Това исках да подчертая. Този, който търси и не се спре в своето търсене, винаги намира. Винаги. Няма може би. Няма евентуално. Винаги намира онова, което търси. Тоест, ако ние търсим как тази идея да работи, има ли шанс да не го постигнем? Никакъв. Ние винаги ще стигнем до определен резултат. И когато постигнем резултата, започваме да изследваме резултата от това, че идеята работи. И започваме да откриваме красотата на тая идея. Тоест как се е доразвила тя, след като сме получили дадения резултат? След като ние сме приложили нашия индивидуален характер към тази идея, как тя се е развила под нашето ръководство. И тогава откриваме все повече удоволствия от това, че сме реализирали идеята. Тоест точка 3 е постигане на удоволствие. Искаш ли да дадем един пример само? За идея, правене на конкретната идея и след това удоволствието, за да стане още по-разбираемо? Добре. Аз знам, че ти ходиш на тренировки по тенис, вече може и да не ходиш, но така или иначе ходеше преди време. Ходя все още, благодаря. Чудесно. В началото, като отиди на тренировките на тенис, знаеш ли как да държиш ракетата? Не, аз не бях стъпвал дори на игрището, на корта. Чудесно. И сложи ракетата на главата като шапка. Попитах как се държи.
Чудесно, т.е. започна да правиш реализиране на идеята играя тенис. Чудесно. Имаме оттам нататък две версии. Да докажеш, че тениса работи или да докажеш, че тениса не е за теб. Тоест ти в двата случая ти Тренираш, но посоката в единия случай, сега ще им докажа, че от мен тенисист не става, а в другия вариант сега ще им докажа, че поне мога да се науча да държа ракета и да връщам топките обратно. И от време на време и аз да ги вкарвам. Чудесно! Научи ли са да връщаш топките и да ги вкарваш вътре в полето на противника? Научих се. Чудесно! Не започна ли да изпитваш удоволствие от това, че топката е попаднала точно в ъгъла на корта? О, да. Ето, и стигаме до точка 3. Постигане на удоволствие. И тогава е наистина голямо удоволствието, защото и наистина удоволствието няма как да е голямо и да го има, ако ти не си положил това количество работа. Правилно! Ако сме постигнали удоволствието от това, че вече сме опознали даден процес, всъщност какво се е случило? И това е връзката, която искам да посоча. Всъщност нещо, което е било непознато, сме го направили познато и сме започнали да го опознаваме, като го изследваме. Самите ние сме го направили познато. Това е важно да се каже. По същия начин са и страховете. Те са били непознато. И всъщност, докато го познаваме, ние го изследваме и получаваме удоволствие от това, че сме го опознали. Т.е. ако не го опознаем, можем ли да изпитаме удоволствие? Знаеш ли какъв е вкуса на плода, който никога не си опитвал? Но ето тук достигаме до щастието. Можем ли да поставяме предварителни условия за щастието, ако не сме познали дадено състояние? Само можем да се самозалъгваме. Това е. И идеята тук, на целия този процес, на цялото това упражнение е всяка подадена идея от околната среда, ние да започнем да я правим в името на това да постигнем резултата удоволствие от това, че сме познали непознатото. След като го направим, какво се случва? След като го направим, ние сме придобили нова информационна база данни. Тоест, обема от информация около аз съм е станал по-голям. Разширили сме диаметъра на собствените си възможности и сме придобили нови опитности и нови възможности. Благодарение на това, че сме избрали да реализираме дадена идея, правили сме достатъчно дълго време и сме усетили удоволствие от нея. Ами тогава да допуснем, може ли нещо, което не ми харесва, да го направя удоволствие? Първо трябва да питаме как сме разбрали, че не ни харесва, ако не сме стигнали до удоволствието. Ако не сме го правили. Аз не ям риба. Ама ти ял ли си риба? Не съм ял. Как разбра, че не ядеш риба? Поне опита ли я? Не. Ама ми казаха, че не е хубава. И за това не ям риба. Добре, поне опитай. Не мога. Защо не можеш да опиташ риба? Защото не ям риба. Ето го парадокса на жертвата. И този омагьосан кръг, който всъщност ние си мислим, че сме в омагьосан кръг, а то просто трябва да обърнем посоката и да пробваме. И да пробваме всяко рибата. Нещо. И ако пробваме рибата, представяш ли си какво би било удоволствието в един момент да разберем, че има океанска и морска риба. Че има морска и язовирна риба. Да. Или речна. Или печена, пържена. Че има морски деликатеси, като октопод, калмари, които дори не сме допускали версията, че могат да стават за храна. След като изпитаме удоволствието,
Пак имаме две посоки. Пак имаме две полярности. Удоволствието от това да търсим цялото разнообразие, всички безкрайни вероятности на това удоволствие. И така започваме. Нови и нови тренировки, нови и нови партньори по тенис, които да са винаги по-силни от нас. За да ни помогнат да разширим разширим диаметъра и собствените ни възможности. Ще падаме ли от тях? О, да. Но това какво ще ни донесе? Това ще ни донесе най-големите ни успехи. Правилно, защото колкото по-силни стават партньорите по толкова тенис, по-силни ставаме и ние. това означава, че ние самите сме израснали и сме станали по-силни. Другата версия е до такава степен да ни хареса удоволствието, което сме изпитали, че да казваме, аз ще правя само това. Какво става тогава? Пристрастяваме се към удоволствието. Ставаме зависими от него и започваме да се подчиняваме на тази зависимост. Почваме да се подчиняваме на самото удоволствие и то да ни контролира. Само, че когато сме зависими от него, то удоволствие ли е вече? Не. То започва да контролира нас. И този контрол се нарича зависимост. Тоест, как да преценим кога е момента, в който в който това нещо ще се превърне в наркотик? В момента, в който започнем да усещаме, че удоволствието е толкова силно, че ние сме готови да пренебрегнем други идеи, дошли от околната среда, в името на това да изпитаме вече изпитаното удоволствие, това означава, че сме станали зависими от самото удоволствие. И точно тогава, съвсем осъзнато, е редно сами да потърсим нова идея за собствената ни реализация. И отново тръгваме по стъпалото. Правя работа, удоволствие. Цялата тази кръговратна система е красотата на изобилието. Защото събирам идеи от околната среда, правя ги, изпитвам удоволствие от тях, реализирам ги няколко стотин пъти, вземам нова идея, правя я, реализирам я няколко стотин пъти, изпитвам удоволствие, нова идея. Всъщност, и тогава никога не спира. Този цикъл става безкраен. А аз през цялото време съм щастлив и изпитвам състоянието щастие от това, че познавам просто механизма, чрез който винаги да изпитвам удоволствие. Целият този процес да правя нужното за околната среда в необходимия момент води до такова натрупване на удоволствия, което ние наричаме щастие и изобилие. Ако искаме да вървим, да направим извода с щастието и щастието в едната ръка и изобилието в другата, просто можем да спазваме този принцип, който е съвсем елементарен. Нали така? Точно така. Имам идея от самият себе си, макар и дадена ни от някой друг, който пак съм аз. Започвам да правя тази идея, да я приемам в пълнотата й. Започвам да работя още повече и да развивам тази идея спрямо сегашните ми възможности, но те тогава се разширяват все повече и в един момент, благодарение на тези разширени възможности и цялата работа, аз изпитвам огромно количество удоволствие. Точно така. Какво бих направил, ако веднъж в главата си съм допуснал идеята, че дадено нещо не е добро?
Например, дадахме примера с рибата, да дадем примера с нещо типично българско. Добре. Шкембе. Така. Тоест, ако аз съм пробвал шкембе и установя, че не ми хареса. Че не ти е допаднал. Не ми е допаднал. Добре. Колко пъти си го правил? Един път, два пъти? На колко години си бил? Защо не ти е допаднало? Изследва ли всички тези въпроси? Тоест, това цялото е едно голямо упражнение, което може да прилагаме, за да подобряваме себе си, всъщност. Правилно. И сега, когато съм бил малък на 5 години, дядо ми дал шкембе. Но той си го подлютил по неговия вкус. Аз опитвам това шкембе. И за мен всички шкембета на света са подлютени и друго такова. Не съществува. Добре, ама в един момент аз осъзнавам това упражнение. Идея, правене, постигане на удоволствие. Започвам да ям шкембе всеки ден. Сутрин, обед, вечер, сутрин, обед, вечер, с чесън, без чесън, с люто, без люто, по-усолено, по-неусолено, с мляко, без мляко, с брашно, без брашно. С хляб, без хляб. И така нататък. И в един момент започвам да откривам какво точно другите харесват в шкембето. И тогава стария филтър, онази спирачка, която съм имал, аз не ям шкембе, в какво се е превърнал? Той се е превърнал в удоволствието да ям шкембе. Тогава има ли нещо, което да е гадно, лошо, неприятно, ако аз допусна идеята да го правя и да го правя толкова пъти, докато постигна резултата удоволствие? Не. И какви ще бъдем като състояние, ако ползваме този механизъм? Винаги ще бъдем щастливи. Защото каквото и да пробваме, ние сме убедени, че накрая идва удоволствието. И всъщност това е красотата. Да живеем, да творим и да разгръщаме себе си до безкрайност, защото това упражнение е упражнение на развитие. Това упражнение е на излизане от зоната, която вече сме преживяли и тя никога няма да се повтори. И по-добре да използваме принципа и да го преживеем по този начин, отколкото да не преживеем нищо изобщо. Но тогава разширяваме и собствените си възможности, придобиваме нови опитности. Започваме да осъзнаваме, че състоянието щастие единствено може да съществува, ако посоката ни е навън, а по този начин разгръщаме себе си до безкрайността на всичко, което е. Благодаря ти за това упражнение. И аз благодаря на всички, които ще го приложат. Благодарим още веднъж и до следващия път. Заедно за едно.